Здравейте! Като консултант в Matro.net ще ви представя двулицев матрак Sirena Memory. Sirena Memory е един отличен модел с 10 годишна гаранция и много добри ортопедични характеристики. Ядрото на Sirena Memory е от високо еластична полифлекс пяна. Това е материал с висока плътност, който осигурява правилното положение на гръбначния стълб и гарантира оптимална поддръжка. Полифлекс пяната разпределя правилно тежестта на вашето тяло, като елиминира физическите натоварвания, болките в гърба и кръста и премахва усещането за тежест и умора. Изключително удобен и предпочитан, този модел се надгражда и от 4 см слой мемори пяна. Знаете, мемори пяната следва извивките на вашето тяло, заема формите му и увеличава комфорта по време на сън. Искам да обърна внимание и на кълъфа на матрака. Мек и приятен на допир текстил от 100% памук с вградени сребърни нишки. Сребърните нишки гарантират здравословна среда за сън и подобряват качеството на живот, тъй като не позволяват развитието на вредни микроорганизми. На капитонирания кълъф е добавена и иновативна дишаща лента за максимална проветривост, както и делим цип за многократно почистване и пране. Разделянето на кълъфа на две части допълнително улеснява хигиената и поддръжката и ви осигурява чистота и уют. За повече информация относно Sirena Memory, посетете нашия интернет сайт matro.net или се обадете на телефон 0700 200 22.